Здравейте! Аз съм Вера от Escape Style Kids Escape, където организираме незабравими рождени дни за деца на 10 до 13 годишна възраст. Вижте как протича партито при нас. Имаме две Escape стаи и правим партите за до 16 деца. Едната ни Escape стая се казва Мисия Хогуартс и в нея децата ще влязат в училището за магия и вълшебство Хогуартс, където за един час ще трябва да открият философския камък и да направят заклинание, с което да унищожат неговите сили. Стаята е вдъхновена от сюжета на Хари Потър и е подходяща за деца, които са фенове на приказните истории, магиите и, разбира се, Хари Потър. Втората ни Escape стая се казва Карибски пирати, прокълнатото съкровище и в нея децата се качват на борда на пиратския кораб на капитан Черната брада, където за един час ще трябва да намерят как да гръмнат с оръдието, за да отключат съкровището на капитана. Стаята е особено подходяща за деца, които търсят повече динамика и адреналин. Това, което ни отличава от останалите Escape стаи е, че ние сме насочени изцяло към рождени дни на деца на 10 до 13 годишна възраст. Съответно, атмосферата, сюжета, предизвикателствата и загадките при нас са съобразени изцяло с интересите на децата на тази възраст, така че те се забавляват истински. Централното ни местоположение помага на всички гости да стигнат до нас бързо и лесно, а залата ни за почерпка е просторна, уютна и празнично украсена. Също така разполагаме с допълнителни игри и забавления, така че децата да прекарат един наистина незабравим рожден ден. А най-хубавото е, че ние поемаме цялата организация на партито, така че вие спестявате време и усилие. Ако и вашето дете става на 10 до 13 години и ви предстои да организирате рождения му ден, свържете се с нас, за да обсъдим различните варианти и да изберем най-подходящия за вас.